Привет на всички готини хора! Поздравявам всички, които са готови да се борят, за да се сбъдне желанието им, използвайки Вселенския закон, наречен Закона за привличането. И така, това, което искам да ви обясня с това видео, е, че е необходимо да имаш аргумент, който да ти бъде опорна точка да вярваш, че ще се сбъдне желанието ти, тъй като по този начин можеш да настроиш подсъзнанието си да генерира такива мисли в съзнанието ти, че да се настроиш да мислиш и вярваш, че ще се сбъдне желанието ти и тогава ще имаш усещане, интуицията, че това ще се случи. И един елементарен начин, по който можеш да се настроиш да имаш такъв аргумент, е като си кажеш на ум или на глас, както ти е удобно, един или повече пъти, в зависимост от това колко пъти имаш нужда да го направиш, за да постигнеш целта си, следният израз. Вярвам, че желанието ми ще се сбъдне, защото вярвам, че това, което искам да се случи, е справедливо. Тоест вярвам, че нещата ще се случат така, защото е справедливо да стане така. Много е важно да вкорениш в съзнанието си това, което искаш като желание е справедливо да се случи, че един вид го заслужаваш, защото по този начин няма да имаш никакви съпротивителни сили, никакви мисли, които да подложат на съмнение, че е редно да се сбъдне желанието ти. И така най-лесно и най-бързо ще се настроиш по такъв начин да мислиш, че да придобиеш интуицията, че ще се сбъдне желанието ти. Освен това, когато имаш аргумент, че заслужаваш да се сбъдне желанието ти, в трудни моменти, когато примерно се появят мисли поради някакви събития, които се случат, които те карат да имаш съмнение, че ще се сбъдне желанието ти, повтаряй си този аргумент и по този начин ще ги неутрализираш. И пак повтарям, абстрахирайте се, не мислете за това кога и как ще се сбъдне желанието, а само прилагайте техниките и ще дойде момент, когато с радост ще установите, че това, което искате, за което сте се борили, за което сте работили посредством техниките на Закона за привличането, всъщност вече е станало факт. Просто трябва да го искаш, трябва да положиш усилия, както всяко нещо в живота. И когато има постоянство в това, което правиме, когато има воля, когато има сърце и душа, когато влагаме и даваме всичко от себе си, нещата ще се получат. Чао, до следващия път!